Казвам се Деяна Котарокова. Аз много обичам българската песен. Откак се помня, винаги пея, винаги. Обичах много да слушам моите баби, които ме закърмиха с българската песен. И една от тях е тази песен, кога се моме ти раждаше. Моята баба, преди да си отиде от този свят, ме помоли да изпея тая песен, защото тя е специална за нея. По времето, когато са живяли в Гърция, 43-та година, там е родила една от дъщерите си, Мария. И тази песен за това е специална за моята баба. Като всяка една песен, те имат много интересни истории. Разказват за живота на хората, за обичта и към хората, за чувствата. Тази песен е една от тях. Разказва се за едно момченце. Когато се е раждало едно момиче, той се скрил зад вратата и се молил на Господ да се роди момиче, да бъде негово. И дал Господ, родило се момиче. От този момент момчето обиква много силно момичето и е залюбил от малка до голяма. Но, като дошло време за женене, бащата е дал за друг. Тогава е било така. Каквото каже бащата, това се прави. Не ги интересува за чувствата на младите. Като ти кажат, жениш се за той, жени се. И момичето било принудено да се ожени за друг. Момчето го понесло много тежко това. И за това се казва в песента така. Бърам да беше малко по-далеко, а тя се жени тука много близо, баш в комшиите. И когато момичето вечер въздиша и спи, той е слуша. От силната обич и любов, той е богославя. Да даде Господ, рой да роиш като яребица, да ги гледаш като куковица и да ги избираш като прах натъпен, натъпан. Това е болката на момчето, че тя не е била негова. Затова тази песен е изпълних с такова желание, като мисля, че поне малко да докосна сърчицата на хората, защото те отразяват обичта на хората, мислите как са живяли, за какво са си мечтали, а от любовта и добротата няма по-свидно нещо на света. И затова изпълних с такова желание. Като мисля младите да харесат песните и да продължават да ги пеят. Ние ще им казваме, а те ще ги пеят. Моята внучка също има желание да пее. И като запея аз, тя ме гледа. На мене ми стига това, че тя също един ден, аз като си отида, тя ще пее моите песни. И това се предава от наследство на наследство. От баба на майка, от майката на децата и така, на внуците.